последните десетилетия светът претърпява необратима трансформация. Технологията направи революция в начина, по който сме свързани, по който общуваме помежду си и с заобикалящия ни свят. Човечеството достига прогрес отвъд границите на нашето въображение и тази непрекъсната промяна се нуждае от онези компании, които се умяват да уловят динамиката на времето и да я претворят в по-функционална, по-естетична и устойчива среда. Това сме ние, Ателие Серафимов Архитекти, екип от архитекти, инженери, градостроители и дизайнери, обединени от обща мисия да подобряваме качеството на живот на хората, като трансформираме позитивно света около себе си и изграждаме устойчиво бъдеще за следващите поколения. В основата на нашите ценности стоят надграждането на традициите и непрекъснатият стремеж към съвършенство. Именно с това се свързва името ни и точно това успешно съчетание на приемственост и иновации е в основата на нашето устойчиво развитие повече от 25 години. Да бъдеш архитект е призванието да преследваш нови хоризонти и да залагаш нови стандарти, да предлагаш концепции, свързващи хора и пространства чрез по-добри сгради и градове. Възползваме се от богатството на заобикалящата ни среда, нашето културно-историческо наследство и нашата природа, за да доставяме по-ефективни градоустройствени решения. Подхождаме с креативност и въображение към всяко ново начинание, с отговорност към обществото, като винаги мислим отвъд границите на нашите проекти. Реализациите ни влияят във всички сфери на строителството. Публична инфраструктура, болници, образователни центрове, обществени и културни сгради, офиси и работна среда. Опитът ни в широк спектър от проекти ни дава увереността да се справяме с всяко начинание, независимо от мащаба на неговото предизвикателство. Когато създадохме Ателие Серафимов Архитекти, бяхме заредени с огромно вдъхновение и ентусиазъм да споделим своята визия за съвременния облик на средата, в която живеем. Независимо от изминалото време, това вдъхновение става още по-плодотворно, подхранвано от нестихващото ни любопитство към постоянно променещия се свят. И макар че винаги сме вярвали в качествата и успеха си, никой от нас не можеше да си представи, че това пътуване ще бъде много по-вълнуващо и от най-смелите ни очаквания. Повече от четвърт век градим постиженията си и благодарим на нашия екип, на нашите клиенти и на нашите партньори, с които споделяме това приключение, да трансформираме нашия свят към по-добро.